Българи! 11 часа! Българи! Аре бе, ние вече не сме с агитката. Тук ще нари. Боли ма колата! Нима да го... жандармерията! Свободете се! Българи! Сега ще ме затворят в една клетка и ще викам: дайте ми ток! Париок! Оу, какви обувки! Майко да ни чуват? Како да ни виждат? Събуждайте се, хора! Хайде на банчките! Преснори, байма! Те са нормални не са, бе. Те сняли ли нас пръца? Ще да бързах ми напреш да ви кажа. Ще говори само 8 декември. 8 декември това? Къде бе? 8 декември или от къща пани? Тука. О! Спря ли го? Битиви новините. Спря ли го? Предава Мария Петровна. Много готна жандармерия. Евала, евала. Браво, браво. Само те. Проект са в колона по трима. По трима! По трима! Марш! По трима! Насам, ще кажа. Насам! Добре! Българи! Събудете се! Движението! Спрете! Не! Спря ли го? Следват на врачет. Сега тос, ако ма зачука, ще го ударя там, дет не трябва. И ще го изкъртя! Няма да се спра. Тука. Иди ги хората зад мене, хора. Феновете. Фенове, да, автограф, може. Виж хората. Ти си мисля, че... Уловка. Те е най-важното. Уловка, да. Мита, снимаш ли? Да, бе, снимаме. Кажи нещо, Гешо. Той ме е брачет. Който не знае брачет ме. Кръвна линия. Дай ни чува. Отивам и фащам и кое? 17-ката. Дай. Чакай, просто бе. Ай, куче, събуждай са! България! Как гърба ще препадна? Те бол, виж мики си. Куче! Снимай са! Битиви, новините предава Мария Петрова. Довиждане! Идей са смя? Виж арестувахата край. О, не, страхме. Намирам се в една дупка, където никой няма да ме открие. На светофара. Димчо Дебелянов. Call me maybe! Много глупа жандармерия. Събудете се! Орджанците! Ще да чат. Аз пак ще преска. Много ли сте големи? Чакай да знаете Лено. В колона по трима! В колона по трима! Уроджи! Ай, направо ще ги изкъртя. Къртя! Бързай! Няма време. Трябва да го спирам. Хай, hasta la vista, baby. Неделя, 11 часа, община Варна. Айде. Да, чао.